още на китара и да я хвърля реших. Тъкмо да я пипна, тъкмо да я стигна, чух един тих гласец да казва: моля те, не те изпей ми yesterday, нали твърдиш, че си певец? Усетих, че треперя, не мога да намеря вратата да избягам навън. Докоснах си главата, ущипах си ръката, уверих се, не беше сън. Заведох я вкъщи, а тя се намръщи и каза: защо ме водиш у вас? Заведи ме поне на едно турне, ще видиш целият свят, ще заговори за нас. Хей, друг е животът с китара, но тази, понеже е стара, непрекъснато ме кара нови струни да изложа и за бъдещето си да спра да се тревожа. Хей, друг е животът с китара, но тази, понеже е стара, още помни времето на Риго, Джордж, Джони и Пол, моите първи учители по рок-н-рол. Вечерта се върнах рано, взех лист и на коляно писах песни, изобщо не спах. На следващия ден, макар и малко уморен, пред китарата ги изпях. А тя горката въздъхна и веднага се вмъкна сама в моите ръце. Като влюбени бяхме и се смяхме цяла нощ от сърце. Хей, друг е животът с китара, но тази, понеже е стара, непрекъснато ме кара нови струни да изложа и за бъдещето си да спра да се тревожа. Хей, друг е животът с китара, но тази, понеже е стара, още помни времето на Риго, Джордж, Джони и Пол, моите първи учители по рок-н-рол. Честит рожден ден, Васко! Пожелавам ти твоята китара и твоята хармоника да те отведат на още много турнета.